Древност, безкрайно, безгранично мъдра, живее в мен. След прошката за младите ми грешки, прелива свободата като дар от мен за мен, свободна от миналото и от тежест мъка. Готова да летя, да стана букетче радост, да чуроликам с глас до твоя дъх. Настоящето е сила и търсят ръцете ни любов. Сърце и мисъл сливат се в едно и ставаме любов вселена. Представих си свят, в който човек за човека е приятел, с доверие детинско и прегръдка нежно, започва всеки ден. Усмивки от любов се ронят от лятната веранда, в която детство и безгрижие и смях посрещат обичта на прага. Танцуваме животни и цветя, и въздухът е пълен с наслада блага. Морето, като приказна картина, пълна с чистота, а водата бистра, недокосната и млада. Цветето опазено, нескършено из поглед, като любов, в която очите си говорят. Сърцата зеници на луна и слънце, кипящи от възторг и пролет. И мир от цялата земя строи надежда, очите гледат прямо в чуждите и помощ са за всеки срещнат, а хората достойни, скромни и почтени, с високо вдигната глава и щедрост с благославяща ръка, а теб, като градина свежа, от мигове на детство, топлина и нежност, и мечтата с такава сила отлетя отвъд, че още в този миг се сбъдна. Този ден е ново начало, ново писмо до живота. Вдишвам с благодарност, че живея, и тръгвам на път да търся доброто, спокойствие, здраве и радост, очи, които в обич немеят. Привличам с ръцете си красиви картини и думи, късметче в пазвата, лице усмивка, умиротвореност, детско смирение и сила, божествени симфонии на хармонично цяло. Душата ми владее жизнерадост. Подреден, светът е здрав, щастлив и весел. Бодри стъпки, като молитви за търпение и чакане, с гръб опрян до алените рози, най-светъл и прекрасен денят ми да възкръсне. Моят живот ще бъде праг за доброто. Сърцето ми притегля хармония. Мигове благоденствие разцъфтяват с лекота. Благословени в свобода, творения на Божията сила и всички възможности напъпили цветя във Вселената, събрани в мен. Мир със себе си,
Сърцето решило да се радва, изтри от паметта си всички двойствености и конфликти, като уверена птица, грация, любов към себе си и всичко наоколо, приемане на радостта и света, и щастие сладост, като в цветовете на акация.